блясък в гласа и пее с много любов както народни, така и всички други стилове. Има 3 дъщери и въпреки, че е само на 41, вече има 2 внучета. Така Елена Катрангьовска влезе в категорията баба, участник в Гласът на България. Историята на нашата баба започва от прадядо й. Дядо ми всъщност е пял много и понеже аз съм от Пазарджишкия край и като е запял от едното село се е чувал чак в съседното такъв силен и мощен глас е имал. Явно съм го наследила това от него. Това съм била на година и 8 месеца и само съм наникала. По телевизията са давали, Бог да го прости, Петър Чернев. Това е песен на Петър Чернев. И всъщност съм наникала само мелодията, тъй като не съм можела все още да говоря. Чуваш ли моята песен, шарени черги тъче и по земята на старите българи буйни огньове кладе. Чуваш ли то? Елена пее преди да може да говори и естествено не закъсняват и концертните й изяви. Първите аплодисменти получава, когато е на 5 години. До ден днешен си го спомням това нещо, че една от песните си забравих текста, след което публиката ми аплодира. Аз излезнах до някъде, сетих се за текста, даже си спомням, че майка ми се качи горе и аз казах: мамо, аз се сетих за текста, сетих се, хората пак ме аплодираха, аз си доизпях песента и така това ми беше първата изява пред публика на 5 годинки, когато съм била. За да не забравя никога повече текстовете си, Елена си поставя задача да учи по 10 песни на ден. Самичка си казвах, аз днеска ще науча 10 песни и тогава ще ям примерно или ще легна да спя. Това за мен беше удоволствие да уча песни през деня, а не примерно да си играя на ластик или да си играя с кукли и така. Моя кумир и до ден днешен си остава Лили Иванова. Имахме един грамофон, стар грамофон някога. Доста иглички изпотроших, но пък за сметка на това доста песни научих нейни и много обичам и уважавам тази жена. То щастието трябва да се търси, то никога не идвала сама. За нотите Елена научава всичко в училището в Широка лъка. С гордо си спомня, че била единствена от съучениците си, която пътувала на концерти в чужбина. Учителите й предвещават бляскаво бъдеще. Пред в колелото на живота обаче слага първата и голяма любов. Певицата се омъжва рано. Съпругът й далеч не се оказва принца на белия кон, а е ревнивец, който обича чашката, което слага застой в кариерата й. Днес Елена е щастлива, че е успяла да поправи грешката си с втория си брак. Мъжът й не спира да я подкрепя. Моят съпруг ме беше записал без да знам аз. Това става една сутрин, той става, вижда рекламата, пуска мои клипове там в сайта, който е на Гласът на България. И един след обед ние сядаме да обядваме. Звъни се по телефона, моя съпруг дига и казва: Елена, за тебе търсят. И аз в следващия момент казвам: да, кажете, честито, вие спечелихте участие в Гласът на България. Казвам: ма вие откъде ме познавате? Ами, вие сте се записали. И тогава моя съпруг посочи себе си и аз малко така реагирах. Бях очудена в първия момент и после, естествено, че се зарадвах. Песента "Горице, горо зелена" Елена посвети на баща си. Неговата голяма мечта била да я види по телевизията. Това не станало приживе, но тя вярва, че я е чул от небето. Този, който най-много щеше да се радва наистина, това беше, пак казвам, моя баща, който вече не е между живите. Неговата мечта беше да ме види по телевизията. Аз мисля, че той, когато се явих, беше през цялото време с мен. Аз съм сигурна, защото ми даваше сили през цялото време и съм сигурна, че ме е гледал отгоре и се радва. И аз те обичам, мамец. Заради вас съм тук.